Здравейте, аз съм Даниел Баев. Здравейте, аз съм Диди. Здрасте, ние сме таковата шоу. Искаме да ви приветстваме в vlogboss.bg. Тук можете да откриете моето и моето и моето и моето и нашето предаване. Целта на vlogboss е да събере на едно място всички интересни авторски продукции. Ние, авторите от цяла България се обединихме, за да създадем тази мрежа. За да създадем vlogboss. Vlogboss! Тук ти можеш да следиш моето, нашето и моето предаване. Тук ти можеш да се абонираш, да пишеш коментари. Тук можеш да правите това, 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 това и това. Това. Вече всеки е на само един клик разстояние от те. Така че ти забравя да се регистрираш веднага. Веднага! Ако сте автор и искате да сте част от нашия проект, можете да отидете на линк в описанието и да попълните формата.